Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Утре у нас ще има ден на национален траур заради жертвите на две трагедии. На пожара в дома за възрастни хора в село Рояк и на тежката катастрофа на автобус от Северна Македония, който се запали на магистрала Струма миналата нощ. Северна Македония обяви 3-дневен траур. В България 46 души загинаха, след тях има и деца. Спасените са 7, те са приети в Пирогов и са в добро състояние. 6 се лекуват от изгаряния, а 1 е с фрактури. Премиерът на Северна Македония и министри от кабинета му пристигнаха в България. Ще отнеме време, за да бъдат идентифицирани жертвите, тъй като телата им са силно обгорели. На мястото на инцидента се провежда разследване, като се работи по 2 версии – техническа неисправност на автобуса или човешка грешка. Автобусът се е врязал в мантинелата с голяма скорост и няма спирачен път. Сега на пряката ни линия от Скопие е колегата Мартин Николовски от телевизия Сител. Здравейте, здравейте, надявам се, че се чуваме. Кажете, има ли вече информация в вашите медии в Северна Македония, кои са жертвите на инцидента? Добър ден от Скопие, Мария Николовски. Все още няма официална потвърда според нашите държавни власти за идентитетът на жертвите. Вероятно ке се чека обдукция, затоа што според информациите кои што ние ги имаме овде, все пак ќе треба да биде вршена обдукција затоа што телата се изгорени. Министерството за надворешни работи само ги објави пред некое време имињата на луѓето кои што се наоѓаат во болница во Софија и кои што ја преживеале сообраќајната несреќа. Станува збор за 7 лица, од кои 5 се македонски државјани, едниот е државјанин на Србија и едниот е државјанин на Белгија. Останатиот идентитет на останатите лица кои што загинале во сообраќајната несреќа се уште не е познат, иако во јавност овде во Македонија се прошири некој список на патници, но сепак не би требало, според моја мислење, да се спекулира со идентитетот на имињата, се додека бугарските власти не утврдат според ДНК анализите за кои луѓе станува збор, со оглед на тоа дека има голем број патници, а имаше информации дека можеби во текот на патувањето некои од нив вршеле и смена на едниот и другиот автобус. Така што за сега сите информации кои што овде во Македонија ги имаме се претежни информации кои што доаѓаат од колегите од Бугарија, од македонска страна. Велам дека Министерството за надворешни работи само ги објави имињата кои што се однесуваат на луѓето кои што се наоѓаат во болница во Софија и ја преживеале сообраќајната несреќа. Това са десетки семейства, които са почервнени сега в Северна Македония. Къде са те? Информирани ли са от властите? Помогнато ли им е? Велам дека нема официална информација за имињата на луѓето. Има многу спекулација околу тоа кој е идентитетот. Има информација дека можеби од 2 семејства има загинато и 15 луѓе, но сепак да почекаме да го се потврдат идентитетот на имињата на луѓето кои што загинале во сообраќајната несреќа. Според последните информации, останатите 2 или 3 автобуси кои што веројатно заедно патувани веќе се пристигнати во Скопје и луѓето се пристигнати, но велам дека нема потврда, нема идентитет на луѓето кои што загинале. Вие сте в близост до офиса на транспортната фирма, на която е този автобус. Какво се знае за нея? Тя отдавна ли работи? Имала ли е някакви други инциденти, катастрофи преди? Собственикот на агенцијата БЕСА Транс, кој што според неговите зборови се наоѓа во Софија уште рано изутринава, имаше пред некој време изјава за дело од албанските медиуми во Македонија, во кој што вели дека не ја знае причината за која, како се случила сообраќајната несреќа. Да, според законските прописи во Македонија, тој
На тази агенция има регистрация за вършения превоз, но остануват много отворени прашения, които вероятно той и агенцията ги трябва да ги потвърди. Имаше една информация, която ще я потвърди институциите в Македония, дека Бесатранс всъщност ова 2021 година имала 4 кривични прияви поради непочитување на COVID протоколите. Тоа значи дека веројатно преразувала повеќе патници од она што подразбира процес на COVID протоколи. Наместо полн автобус треба да има празно меѓу едно место, но според бројките кои што доаѓаат тоа колку се повредени и колку загинале во сообраќајната несреќа, укажува на фактот сепак дека веројатно во автобусот се возеле бил полн и се возеле 52 или 53 патници, што може би велам, исто така може би да биде пропуст, но факт е дека агенцијата имала пријави за и тоа 4 пати во оваа година, дека не ги почитуваат COVID протоколите за бројот на патници во автобус. Разбирам, благодаря ви и благодаря ви за тази информација, колега. Пред посолството на Северна Македония у нас граждани оставят цветя и играчки в памет на жертвите от трагедията на пътя. Премиерите на България и Северна Македония Стефан Янев и Зоран Заев, както и министри от двете правителства, посетиха пострадалите в болницата. По-късно премиерите се срещнаха и увериха, че тежкият инцидент няма да се отрази на политическите отношения между нашите две страни. И двамата са на мнение, че подобни трагедии по-скоро сплотяват нациите. Вижте. Смятате ли, че тази ужасна трагедия може да се отрази по някакъв начин на нашите отношения, които имаме в момента, и ако се появят такива настроения, какво ще кажете, за да ги туширате? Ние сме и во добро, и во лошо заедно. Ние сме први соседи, за мене братски народи, и секој пат треба да се најдеме и да се помогнеме и во добро, и во лошо. Да се надеваме во добро, во иднина најмногу. Дак, има влијание и оваа трагедија на нашите односи, позитивно. Позитивно влијание заради тоа што е, си помагаме меѓу себе, сите институции соработуваат, и тоа е пораката кон двете земји, кон народите на двете земји и до младите луѓе, дека тука сме да си помогнеме и кога е тешко. Днес е особен ден, днес е ден за демонстрација на нашата съпричастност и преди всичко да погледнем нашите дълбоки човешки корени, които са в основата и на добрите ни междусъседски взаимоотношения с Република Северна Македония. И в тази връзка, чисто политически аспект, дали и как ще се развият отношенията и разговорите между двете страни, аз винаги съм твърдял и винаги съм вярвал в диалога, в начина по който подхождаме честно, открито, с правителството на Северна Македония, и в този диалог, в този дух на откритост, който имаме до момента, се надявам да търсим решението, така че да бъде взаимно изгодно и за двете държави, и в интерес на народите, които живеят от двете страни на българо-македонската граница. Екипите на Посвета и у нас продължават да следят събитията около тежкият инцидент. Още информация ще видите в следващите ни новинарски емисии и предавания. А сега водещите световни теми от деня, събрани от Биляна Бонева. Американският президент Джо Байден възнамерява да се кандидатира за нов мандат през 2024. Това съобщи пресекретарят на Белия дом Джен Саки. Рейтингът на Байден, който преди няколко дни навърши 79 години, спадна значително. Според последните социологически проучвания, 40% от американците одобряват Байден за президент. По-рано този месец демократите бяха разтърсени от провал в един от бастионите си. Те загубиха губернаторски пост в щата Вирджиния и спечелиха с минимална преднина мястото в Нью-Джерси. Отнети права на жените, масова миграция, замразена икономика. Такава е реалността в Афганистан след първите 100 дни от управлението на талибаните. От Червения кръст призоваха държавите донори да намерят начин да спасят афганистанците от хуманитарна криза. Исламистската групировка превзе Кабул на 15 август, с което беше сложен край на 20-годишното американско военно присъствие в страната.
Мигрантската криза в Беларус е в центъра на дебатите в Европарламента. Депутатите ще проведат и отделен дебат със съвета и комисията относно последиците за сигурността, както и хуманитарните последици, свързани с ситуацията на границата между Беларус и Полша. Президентът на Беларус вчера обвини Европейския съюз, че отказва да обсъди с него съдбата на мигрантите. Утре пред Европарламента ще говори лидера на беларуската опозиция Светлана Тихановска. Източници от разузнавателните служби в Съединените щати и Украина предупреждават в различни публикации, че Русия готви нова военна интервенция в Украина. Москва отхвърли тези твърдения като напълно несъстоятелни. Край границите обаче има голямо струпване на руски войски, а през септември в района беше проведено съвместно учение на армиите на Русия и Беларус. По темата сега ще разговаряме с анализаторът Марк Вояджър. Марк, привет! Кажете най-напред какво ви прави на вас впечатление от всички тези публикации в последните дни? Кои са техните източници? Дали те са достоверни според вас? Здравейте, Йоана! Благодаря за поканата. Да, източниците са повече достоверни, както сега, така и през пролетта, когато отново имаше множество съобщения за огромно количество руски войски, които са струпвани по границата с Украина. Ситуацията се повтаря сега, дори в по-голям мащаб. Както знаете, споменават се цифри от порядъка на 100 000 войници. Това са около 100 така наречени батальонни тактически групи, руски подразделения, които са високомобилни и могат да проникнат на голяма територия през границата, в случай, че Кремъл приеме решение за наступление. Източниците, разбира се, са представени на съюзниците в рамките на НАТО от американското разузнаване. Американското космическо разузнаване има, разбира се, сериозни, би казал, уникални ресурси, които наблюдават пряко подобни движения. През пролета също бе изстрелян спътник, който има уникална разделителна способност. Вероятно, може би, някои негови данни са използвани. В този случай можем само да съдим доколко сериозни са били тези данни от факта, че дори Франция, която обикновено е доста по-въздържана и по-умерена в своите изказвания по отношение на Русия, също предприе един така използван твърд тон в предупреждението си към Кремъл този път да не използва военна сила в отношенията си с Украина. Нека да кажа, че в момента зрителите виждат на екран кадри от последните военни учения на Русия и Беларус, които се случиха през септември. Русия обаче напълно отрича да има намерения за някакво военно нападение в Украина и даже обвинява Съединените щати и Запада в тяхно засилено присъствие пък в Черно море. Изобщо наблюдаваме едно напрежение в момента. Каква е причината за него според вас? Как го обяснявате вие? Русия, разбира се, традиционно винаги е отричала всякакви агресивни намерения, точно преди, особено преди актове на агресии, които са следвали. Това е нормална за тях практика на дезинформация, част от информационната война. Разбира се, информационната война е нощ с две острията, който работи както в полза на агресора, така и на защитаващата се страна. Разбира се, част от разпространяването на тази информация за подготовката на Русия за военни действия също служи и за разкриване един вид на този опит и част и опит, разбира се, да се руското ръководство да бъде отказано, като му се покаже, че действията му са предвидени. От геополитическа гледна точка за Русия представлява огромно предизвикателство факта, че Украина все още следва един път към НАТО и към Европейския съюз. Украина разглеждана от Кремъл като изконна част от сферата на влияние на Русия. Също така Черно море също се разглежда като едва ли не факто, едва ли не де юре като вътрешни някакви води на Русия, което е правен и фактически абсурд, но така се възприемат региона от Кремъл и съответно
действия на НАТО по защита на, по укрепване на, на доверието на съюзниците в региона, се възприемат от Русия в един, по един негативен начин, като някакъв вид престъпване на червени линии, които сама, сам Кремъл е наложил. И по този начин, вместо Русия да бъде да признае своята роля като агресор, тя обвинява Запада, че нас престъпва в сфери на влияние, които сама Москва е наложила. А виждате ли някаква връзка между тази нова зараждаща се криза и бежанската криза, която е съвсем в съседство на границите на Беларус с Европейския съюз, за която западни източници намекнаха, че Русия също има влияние? Връзката абсолютно съществува и Русия, разбира се, стои зад бежанската криза в Беларус. Това беше стратегия, която и тактика, която Русия разработи и използва успешно още през 2015 и 2016 с първите удари срещу в Сирия, които отправиха многомилионен бежански поток през Турция и Европейския съюз и последваха множество социални, икономически, политически и други кризи по пътя на този поток. Сега целта е този вид стратегия да бъде използвана спрямо източноевропейските членове на НАТО и Европейския съюз, Полша, при Балтийските страни. Безспорно, двете събития са свързани, тъй като това е част от една обща геополитическа стратегия на Русия, която се основава на хибридната война. Това е много целеви и много измерен конфликт и метод за натиск върху свободните общества на Западния демократичен алианс, на Западния свят, към които принадлежат, разбира се, Източна Европа и много от членовете в Черноморе, към които се стреми Украина. По този начин цивилни, т.е. граждански правни субекти, в случая бежански потоци, биват използвани като реално като хибридно оръжие срещу определени членове. Накрая искам накратко да ви попитам какви според вас трябва да са действията на Европейския съюз в тази ситуация, отношенията с Русия и без това са в изключително ниска точка в момент. Да, такива са по вина на Русия само единствено. Разбира се, Европейския съюз трябва да прояви последователност, твърдост и най-вече да признае откъде идва самата заплаха, че разбира се Лукашенко действа като маша в ръцете на Путин и на режима в Кремъл. Полша трябва да бъде подкрепена по най-категоричен начин и съответно балтийските страни, тъй като кризата би могла да се и разшири и да излезе извън контрол, ако не бъде овладяна. Така че Европейския съюз трябва да признае ролята на Полша като реално защитник на европейската цивилизация от реално хибридното нападение от страна на Русия и използвайки съюзника си Беларус като един плацдарм, като един клин, който се вклинява реално в територията, между територията на Балтика, Източна Европа, Полша и Украина. Марк, аз ви благодаря за вашия коментар. Ще продължим с доста тревога да следим събитията. Благодаря ви. Това беше всичко за днес, уважаеми зрители. Както ви казах вече, утре в България ден на национален траур. Повече за тежките инциденти, които доведоха до него, ще ви покажем в следващите ни емисии. Довиждане!